На какво отдаваш това пренасищане на тази ниша с колчването на. Да. В посока, нали, разбира се, на изграждане mm -hmm. на нашите тела, фитнес плановете и така нататък. Да не говорим по колко подкасти да, да, и да, създатели да. на съдържание има конкретно само в това. Да. Защо е този огромен интерес към това? Ами, реалистично засягаш много силна болка в живота на хората. Хората се. Гледат в огледалото, чувстват не, нещо, знаят какво им е ежедневието и как здравето им, енергията им, фокуса им, по какъв начин влияе на нещата, върху които на тях наистина им пука. Да ще е семейство, да ще е работа, деца и така нататък. Здравето е най-важното нещо. Колко пъти всеки казва, живот и здраве, живот и здраве. Колко хора са здраве? Като видиш магазина, аз виждам 9 от 10 тюфлека. Това не са здрави хора. Това са хора, които не приоритизират здравето си, за да са активни, здрави хора и наистина да се чувстват добре и да могат да бъдат пълноценни за хората около тях. Така че това е болка, която се засяга и съответно има хиляди колчове. Аз като започнах би стрижи, ми казаха, брат, има хиляди колчове, поредния, ба ба, -ба" и към добре, сега ще видите. Чувал ли си за Insight Tracker? Не. Това е нещо уникално като апликация и много се вдъхнових и го използвах. Хюбърман, mm. между другото, големия го да, да, да. американски невролог, да, да кажа на моята е на аудитория. Точно да. така. И Insight Tracker е една апликация, в която ти можеш да си вкараш кръвни изследвания mm -hmm. и те буквално като на дебил да ти обяснят да, да, кое да. От, в. Как... Да, в какви да. норми ти е. ако нещо ти да. е в лоши норми, Супер. съответно да ти да. дадат съвети. Тук така ще ядеш. Това е един си отидох с, нали, в, в лаборатория с точната бройка маркери, биомаркери, около 40 биомаркера, вкарах ги в апликацията, след като излязоха, около 200 и нещо платих лева, но си струваше, защото да. получих пълна кръвна картина, да. обяснено като Добре. на лейк. Да. И, и, ми излезе всичко да. Да, всичко, да, всичко зеленичко. И много се искам. Браво. Значи всичко ми е оптимайз. Да, сега ти е, да. А, дали обаче е оптимайз от гледна точка на че си здрав или си, че си оптимален. Защото, примерно, има си долни граници и горни граници. За мен е също важно да си... Uh, оптимален на горните граници не казвам, че ти не си, защото си добра форма Още но някои хора се успокояват примерно баща ми се успокоява, че тестостерона му е в границата, той е на най-низката възможна граница примерно разбрахте, да. а сега ще ти го покажа, защото наистина е любопитно, да, е, да. както и нашите зрители и слушатели могат да проверят в интернет Insight Tracker се казва Резалт, само да го цъкна. Виж сега, четири показатели в момента са ми в червеничко, но ага. това е защото имах плексит. Ага. А това е едно възпаление да, да, на да. нерв. Контузих се в фитнес, още не мога да се дооправя, но да. е гадно. Но за това сега, сега ще видиш тук, че желязото ми е високо, да. както и variation in red blood cell size. Да. Но всичко останало е или зелено, или жълто. Хвърли един поглед, да. просто да си го представиш. Тук е с тестостерон също. Фрит... Да, Мери Има, да, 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 да. Добре Супер. Да, ами мисля, че по принцип, моята, моята, моето, моето нещо е следното. Бага, това е много хубаво. И ако си много съзнателен с тялото си, с здравените показатели и така нататък, а, нали, да се говори с а, ендокринолог, примерно и така нататък, е супер. Но мисля, че много тези неща прекалено много осложняват за повечето хора. Целият този процес и огромният проблем в тази фитнес индустрия е, че като отидеш при някой фитнес инструктор, той ги прави нещата прекалено сложни. Ще гледа там кръвните групи и после ще гледа някакви други неща и ще сложи някаква а, супер стрикна диета и режим, защото за него работил и за неговите клиенти работили. Единственото нещо което има значение, единственото нещо което има значение е дали този човек може да поддържа такъв режим на хранене и на тренировки до края на живота му. Ако не можеш, няма никакъв смисъл. Колко ти добра да е диетата, колко ти перфектна да е, колкото ти добър да е треньора, ако той не може да го прави до живот. Какъв е смисъл? Два месеца ти издържи, пет месеца като издържи, какъв е смисъл? Единственият смисъл за начин на живот е този, който може да е до живот. И съответно това ние правим, е, че ние изграждаме начин на живот спрямо живота ти, така че да може това да ти е наистина дългосрочно. Защото аз съм хейтър на голяма част от колчовете, знаеш, че аз съм кейтър генерално, защото повечето хора са некадърни в нещата, които правят. Но в коучинг и в фитнеса преклено много хора се вглобяват в някакви незначителни детали, като единственото нещо, което има значение е този човек, живота, който той живее, как да го направим, така че да е здрав. И как да, ста, да случи това, че да може Хем да има време и за семейството си, за децата си, за работата, а не да сложиш стриктен режим, който са два месеца са откаеш, защото не може да издържи. Скъпи приятели, все повече хора се абонират за YouTube канала чево и това може само единствено да ме радва. Около 50% вече са абонирани за него и целта ми е да достигнем поне едно така, 70-80% на абонирани хора. Това ще гарантира изкачването в. Фида на YouTube, това, което създавам. Подкрепете канала посредством Subscribe и камбанка. Благодаря. Всъщност има едно, един термин, който все си забравя от а, нас хората, той е на английски, но винаги знаем за Lifespan, нали? Продължителност точно, да, също, на живота. Да. Ама има и Healthspan. Точно да. Колко Днешно. дълго време имаш качество на здраве и на живота, Точно така. Да. Това е много важно. И просто си активен дълго време, това е най-важното. Какво ти е мнението тогава за всички тези в момента, Часовници с всякакви засичания по тях тракъри, да. не знам си какво. Да, луп, аз ми имах даже луп. луп, скоро да. И един приятел, е приятел има луп, да. затова да. ти задавам и този въпрос. Какво е твоето да. мнение? Не ставаш ли роб? прекален роб? Не, аз съм фен на това, да си осъзнат. Просто В смисъл, всичко това става просто да си по-осъзнат. Ако това ти помага да си подобриш съня, да си малко по-активен, приново, защото, а, добре, 3000 крачки съм направил. Днес, дай да изля е на разходка. Защо не? Какво означава да си роб? За мен е обратното е да си роб. Дисциплината не те прави роб, дисциплината те освобождава и да имаш <с. такива параметри, <с. това е факт. <с. Защото <с. иначе Чакай. ставаш моля? Благодаря ти, понеже аз също си го повтарям, Абсолютно. че дисциплината е свобода, а това е лав на джоко. Да, да. Защото иначе, хората, които не са, те са роби. Но са роби на емоциите си, на сетивата си, са роби на просто инстинкта си. И те стават роби на това, което искат сега, вместо това, какви искат да бъдат в бъдеще. Защото дисциплината ще те освободи. Чрез дисциплина ще станеш този човек, който искаш да станеш. И реално ще си свободен да ги правиш тези неща. Защото те, които не са роби на диетата си, са после 100 кила и не могат да изкачат връх Ботев. В смисъл, това е да си роб. Да си роб на сетивата, да си роб на емоциите си. Защото ти нямаш контрол там. А върху дисциплината ти имаш контрол, защото ти сам си го налагаш. Никой не може да ти да тренира за тебе, никой не може да, да ти даде дисциплина. Ти сам трябва да си го навоиш. Ти си свободен. Когато си прав, си прав. То в момента всички живеем в ед, едно толкова зависимо от този хормон допамин mm -hmm, общество. Mm -hmm, mm -hmm. Ние сме допаминови нарком, наркомани. Всички, da. без изключение. Не можем без алкохол, за да се да. развеселим. Не можем без кафе, за да се мотивираме. Но това са свободните хора, Чефо. Свободният човек като иска чипс, да си вземе чипс, защото е свободен човек. Като иска алкохол, да си вземе алкохол, защото е свободен човек но той реално е роб. Той е роб на инстинкта си, просто и на емоциите си. Хората, които могат да постигат повече и са си разширили капацитета да правят повече, са хората, които са положили дисциплината, че това нещо се случи. Аз имам една реплика, която се казвам. Колкото по-здрав, толкова по-способен, толкова по-свободен. Защото имаш, буквално си отвараш врати и възможности. Защото има хора, които искат да направят нещо, искат да отидат да яздят кон, ама няма как да язят кон. Защото ще е прекалено тежък за коня. Примерно, искат да изкачат някакъв, ама няма как. О самата, самата идея те да тръгнат на 8 часа поход, за тях е вече. То, то не е в реалността им. Те не могат да го направят това нещо. Камо ли да го направят? Но <сът> кефи какъв си приповдигнат в це, носи на три монстра. <сът> аз съм си. Така. Виж сега. аз живея с и говоря с страсти. И не съм много спокоен човек. По принцип не съм емоционален човек, така в живота не давам емоциите на. на преобладяват, но са говоря като цяло не ми пука, защото хората не им показа нищо. Не ми пука какво ще ми кажа, защото на хората не им показа нищо, нищо. Не ми показа нищо нещата, които прави и и че. Така и трябва да бъде. Абсолютно. Просто правя съпоставка с балканеца, с когато се запознах на шоуто на Павел Колев и Ицака, където готвихме. Mm -hmm. И там беше далеч по-обран и спокоен. Е, да не сме и... на подкаст. А, добре, добре. Е, е, е пак, пак си имаха доста така. Да, пак, пак си нападаха, че съм много такъв uh, уверен, някакъв... Uh, не знам, те хората мразят уверени хора просто. А, да, виж, аз съм абсолютно радетел на това всички хора да са уверени, но в теб има едно, една друга подправка, която предполагам подразва хората, да. то е една леко отгоре на увереността, самоувереност, ти си супер способен, да. ти можеш много неща и това е видно и ясно, но до каква степен мислиш, че тази твоя на момент и самоувереност ти носи само позитиви. Защото твърде вероятно е да ти носи на някои ситуации и някакъв негатив. Сигурен съм, че има и някакъв негатив. Но живота, който живея, е много прекрасен. И нещата, които успявам да направя, са доста прекрасни. И съответно, иронията на нещата е, е с мен всеки ден. Аз живея изключително позитивен живот. Всеки ден. Аз нямам негативни interactions, не знам на българска, interactions. Добре, взаимодействие, да, с взаимодействие с, хората. с хората. Смисъл, моето ежедневие е изпълнено с позитивизъм. От сутрин до вечер, хората, които идват да ми кажат нещо, да се снимат или да правят нещо, това е само позитивизъм. Нито веднъж в живота ми, ама никога. Някой ми е казал нещо негативно на живо. Това са е само някакви, не знам, термина, keyboard warriors, аз ги наричам мишки. Така че, Моят живот е изпълнен с позитивизъм. дори като ме спрат полицаите, е позитивно позитивна емоция и позитивно. В смисъл, аз правя неща, говоря по определен начин, моето съществуване допринася до подобрение на живота на хиляди, моят живот е изпълнен с позитивизъм абсолютно всеки ден, правя неща, които голяма част от хората си мечтаят да правят, но не могат да направят. От къде на къде ще ми пука, че някой ми се е на самочувствието. Аз живея живота, който искам да живея и същото време е позитивно отражение на обществото. Винаги... хората просто са дразнат на самочувствие, защото те не вярват в себе си. Ти каза, че искаш всеки хор, че човек да има самочувствие. Да, ма не са го заслужили. Откъде къде някакъв палач ще има самочувствие, като нищо не е направил? Самочувствието, аз казвам, не кам, че не трябва да имаш самочувствие, но трябва самочувствието все да пак да е подкрепено, защото не може някой тук с някаква огромна увереност да идва и да поша да говори с, а, както аз говоря да кажем, и нищо да не, да не е направил.